изпълняваш, защото всички сме временни на съответните постове длъжността за месец министър, и винаги бих искал с по-малко пари България да постигне по-добри резултати, особено когато тези пари са европейски, които ние можем да усвоим. Защото в противен случай, ако ние не ги усвоим, ние трябва да платим от бюджета. Е тук масето. И какво трябва да се получи малка България, бедна България, да върне пари на богатия Брюксел? В същото време пак казвам, защо от 2011 година до сега нещата са се бавили, са се метали? Аз пристигам в последната фаза, нито съм организирал тъжните слови, нито съм подписал фишовете, нито съм определил нещата, нито съм стартирал процедурата. Аз просто подписвам един финален документ. Подкрепяте ли глава и ради на българското катерийския ресторантерство асоциация 1% от оборота на туризма да отива за реклама на туризма? Това било 30 милиона евро, а щял ефекта да бъде милиард евро допълнително. Още нещо, доказах на министър-председателя на министър Стойнев, нещо, което като механизъм съществува. Това направи президента Обама преди 2 години с туристическа бизнес в Штатите. Когато получи оплаквания, че отново не се разпределят парите, явно там има такива проблеми, някой не е доволен, че друг получава повече пари, или пък че като цяло не са достатъчни парите в бранша. Говори по един много директен начин. Каза, вече, това е частна индустрия. Какво правите вие за вашата индустрия? Кажете ми. Аз съм готов на всеки долар, който индустрията стои за национална реклама за целеви пазари или промотиране на американския туризъм, ние да слагаме като принцип програма на администрация на среща на един долар. Той се прави.